Я си погледни оти клип ти правиш? Не? Stara Galata mı? Да, добре, там е пулата. Пулата е носа галата с рибата отдолу. Да. Значи оттам не е толкова далеч, просто да е След две мост, после Галата. Билет там. Там, нали? Там. Еми, какво да ти кажа? Много те обичам. За мен. Много те обичам. Ти си моя смешка. Нямам думи, просто нямам. Сенсия, Виоро. Тебе ми дава на клип. Аз ти казвам истината, Кема, ли? Аз, ако не те обичам, аз няма да ти кажа нищо. Да, ще си мълча. Ще чувам, примерно ти как ми казваш нещо, аз ще си мълча. Защото ако близко ме снимаш, бе. А мене от тях гъвката ме поля. И мене, да. Аз ще снимам на клип. Да. Айде кажи, защото ти идеш. Не клип. Да, защото те обичам много за това. Искам да ти остана в сърцето. Да. Има ли место? Има ли Лиза много други жени? Кажи, бе. Защо говориш така? Ами защото те познавам вече, бе. Не видя ли? Аз много работа имам. Аз видях. Няма време за жени. А тук? Мозък болен, бе. Болен ли? Един ден бях много ядосана. И ти написах. Така. Окей, добре, окей. Няма проблеми, добре. Аз не искаш да кажеш. Каза ми много хубаво суми преди. Нали? Да? Ти си лошо. Ти си мошенник. Много благодаря. Ама бях директно, нали? Някой казал ли ти е така? Не. Всички са артистични. Алитка, така. Ама, И тя ли към мене? И нас много, и нас. Намери си една пак с буквата Л, само че не е Лариса, Алитка. Пак с Л. Си по-друг. По-друг ли са? Това съм по-лош. Аз не мога да казвам лошо, ама ако говорим такива неща, може да след 10 минути може да направим халга. Ама с теб няма. Аз си съм такава интригантка, права към ти, обаче с тебе не. Не говориш лошо, силно, ама не мога да направя халга. Да, заобикалям така, леко за да... Аз много харесвам Саша. Ако да искам, казвам, ти харесваш или не, няма проблем. И после, защо направим халга, нали? Да. Защо? Аз хапам, а леко Халга да за ме чуеш. пишите. А ти каза, ела в Истанбул, прави къвга, колкото искаш, нали така ми каза. Ама аз не, вчера бях много тъжна, много. Ти разбра ли като си написах? Много тъжна бях. Разбра ли? Беше ми написал идвам. Защо беше написал идвам? Този време, аз излизам на Аксара. Този време. Да. После човек преди каза, има време един час. Да. Те клиенти, аз купим стоки. Този човек. Да. Звъннам на телефона, след един час готов си. Да. После аз мисля, само за един час мога да идвам тук. Да, ми ако беше казал, аз... После той каза, да тук бързо, после аз съм няма. Айде. Затова писа идвам и аз къде идваш ти си тръгнахме? Защото говорих с един заедно с един и аз казвам, искам да виждам
Лица е 5 минути, 5 минути. Да? И после говорим, до вечер може да заедно отида. И после нищо не става. Аз бързо мисля. Мислиш, казваш, после друго идва, е така. Стига бе камера. Абе, обичам те, бе. Кажи, ти обичаш ли? Много прекалено. Това прекалено много. Кажи ми го на турски. Çok seviyorum, çok. Ama çok fazla. Prekалено çok fazla. Добре, да те питам нещо друго. Нощно вече ли ти е хубаво? Süper. Ама не е само İyi, като ти. iyi İzmir'in, az İzmir'in, нали? Да? Ama какво ще се Беше нещо много хубаво. Искам още. Вечер ще бъдем ли заедно? Да ли? Ще бъдем ли заедно? Ще бъдеш към мен. Ще ме дъскаш ли? Този вечер аз мислям, вода Не знам. И сега не е изумрен. Да, сега не. Рентген. Öyle olacak. Fanları alacağız. Kime? Kim? Öyle mi? Allah Allah. Ama geliyor mu? Deli olacak bir şey yok oğlum. Çıkmadı. Niye öyle olmuş? Böyle yapınca böyle oluyor her zaman. Казвай какво да ще кажеш на Митко. Да, Димитре, слушаме внимателно, моето дете. Горещо съжаляваш. Не за вчера, че ходих на 5 часа пеша, а за днес ние сме напиернати, просто ще умреш. Страхотно е, техно ще правим снимки, духва ветрец, нямаше да умреш от жега, за тебе има сянка, ще е идеално. Ще да се капнеш, щяхме да гледаме, да обсъждаме, те се пъти с мен. Да му покажа ли? Не, искам да му покажа на там. Да. Разказвай какво се вижда. Да, тук долу са гробищата, ако някой ни изрази, може да пратим едно университет. Дойче устата като майка си. И какво беше... Ще ли правиш? Да. Защото те му викам Истанбул, това било. И така го пише на това на фейса. Няма. Галата ми.